Това, което поехме като ангажимент до 20-ти, разбирате 21-ти в петък, ще приключат всички ремонти по републиканската пътна мрежа. Така че да осъществим наистина нормалната проводимост, нормалното преминаване през всички пътни артерии, основно в периферията на големите градове, включително и София. Приключваме с всички ремонтни дейности, така че българските граждани по време на празниците, коледните на годишните, да могат да се движат спокойно и по автомагистралите, по входовете, изходите на градовете и по всички останали участки от републиканската пътна мрежа. На второ място, както винаги, така и тази година, очакваме наистина с колегите от НИМХ на БАН, работим изключително кооперативно, както разбира се с колегите от Министерство на транспорта и Министерство на вътрешните работи. Очакваме снеговалежи, предупреждаваме винаги превантивно, даваме информация и на сайта на Агенция Пътна инфраструктура и разбира се през вас, през българските медии. Но наистина трябва да изразим увереност, че отново над 3000 машини снегопочистващи, снегоподдържащи ще бъдат в готовност при нужда да участват в зимното поддържане, снегопочистване, ако имаме интензивни снеговалежи, каквито между другото се очакват, така че да осигурим, повтарям, нормалното предвижване по републиканската пътна мрежа. На трето място да спомена, от петък започва, малко извън темата, но е важно, днес взехме решение на Министерски съвет, започва разпространението на новите винетни стикери. Какви са новостите? Въвеждаме тримесечна винетка с цена 54 лева. Второ място, винетката вече няма да важи за календарната година, а ще важи за година от датата на закупуване, годишната говоря. Т.е. ако закупите на 2 март, например, винетка ще важи до 2 март на следващата година, 2019-та. Над 2 милиона винетни стикера ще бъдат пуснати в продажба в петък, 900 хиляди ще бъдат годишните, а до края на януари около 5 милиона 4800 ще бъдат в дистрибуторската мрежа, за да могат българските граждани да имат наистина достъп до тях. Това е от мен.